между другото, кога го ресна тоя World? Преди... Ме кажи, че 5 дена някъде хората са играли както трябва в този World. Или... Добър седмица. Защото от време на време спира сървъра. Ама вече няма да спира, разбира се. Найс. И ако сте фенове на Наруто Хината, кажете му снима с мене тук, защото и той снима тук. Що е Хината, сигурно няма и пише никъде, никога. И му кажете да отслабне, ако сте му фенове също. Така. Ще се това го залича някакси. Така. Къде ми е дърт? Нямам дърт. Няма как да го вземеш, защото съм го забранил. Има бък и... Смисъл... Забранил си да се взима дърта? Да, защото може да се дубликира тайта ми чрез него. What the fuck? Значи не мога да взема дърта? Да, ами малко хора го знаят този бък, ама един човек като го знае и ако вземе да разделе према на спама, ени фулки. Сесус. Значи използвам сент. Окей. Okay. Ти само дърта си го забранил, май. В смисъл, че мисля, че граса можеш, опа. Да, ма в смисъл как взема граса, а? Ето, грас. Мачай, вземи го на митра, за какво ми е. Не бля, ще сложи тук едно грас блокче, така само, за фон. Чай, вземи ги тя. What the fuck. Това не сте го видяли, дами господа. Това не се е случило. Грас. Грас може. На всеки бих дал грас. Някой ако му трябва да пише грас. На евентите ще раздавам. Окей. Okay. Ами значи да се сетна хома всъщност, да ще мога си го сетна сега. Имаш право на три хома, също така и мускетари ти имат. Мускетари? Кво е мускетар? Ранг. Той има един само, с такъв ранг. За сега. С achievement, мерси много джеп. Така. Това ще го изпечеме. Ако торчи сме готови. Окей. Okay. Тук между другото не е тъмно, защо? Отдолу. Защото горе има... Какво се? Има проход. Не бе, въгълчета това. Окей, okay, добре, осветли го горе-долу. Но тук не мога, вероятно. Чакай, къде мога също. Аха, окей. Okay. От тук мога. Си го запечатам, да си знам. Окей. Okay. Някой, ако иска да ме предизвика на дуел, нека го направи. Значи, това е така. Така. Добре, това горе-долу го направих така. Сега понеже... Не, можете да ми го взема. Yes! Взех едно сит, е това е. Градина не виждам смисъл да си правя. Ще се върна в другия остров. Не, не. Е така много яко, като има някакъв голям океан и за да дойде някой реално до тук, той трябва да наспами цял инвентар с лодки. Впрочем, да. Пак ми се щупи лодката нещо. О, саплинг. Между другото, ако не знаете ендер честовете на спауна, смисъл, предполагам, че го знаете, освен ако не сте ретарди. Смисъл, само вие може да си виждате нещата и си ги сложили вътре. И затова по-шотирам на спауна си оставя нещата в ендер чест. Ами, може да напишеш на коне на ендер честата си виждаш в ендер честа. Сериозно има такава команда? Уоу! Иначе още сега мога да сложа нещата вътре. Да. Омага, това е супер якото. Си има още една кирка. Ето го бока, ето ми го даха на спална. О, имам glowstone дори, не ще остана. Тук ще стане някакви работи. Уоу! За първ път виждам нещо подобно.
Окей. Аре. Саплинги. Тя само ще напиша. Трябва да се връщам пеша. Еми, значи като направя още някакви глупости, ще продължим с клипа и след като ще го финишираме. Опа, само се връщам малко сапринги, така че ще се видим след една секунда ваше време. Аре, чао. Опа, сега дами господа, ще се бия. О, умри бе кокошка. И между другото, ако искате, за да спечелите диамантен армор, просто влезнете тук. После. Разбира се, няма да можете да излезнете, е? Затова напишете спаун. Айде, бързо. Между другото, какъв е смисъл? Смисъл да не мърдаш докато те е такова. Ми, защото като напишеш спаун... А, верно бе, напиши, защото мога да напишеш спаун по време на битка. Това е умно, да. А те не могат ли, примерно, като тръгат да му убият далев, например, от играта? Ами, ще ето по време на битка и ще падат нещата. И безсмислено. От това е това? Кой е това? Уау, долу. Долу има... Защо? Някой е сложил кактуси долу. Ами, кактуси, къде има кактуси? Ето тук чай има. А тия тук къщи могат ли да се грифат по принцип? Не. Найс. Те са като някаква батъл арена. О, шит! Леле, лагна ми. А, то май седи афъка. По-добре не да ходи, защото той може нарочно да се прави. По-добре не да се качвай. Бре, просто... Някой просто нарочно би седял е така там, без причина, така ли? Уо. Аз не виждам да има смисъл с мизо. Не мърда от много време. Чака някой да се качи и да го уби. Аха. Та сигурно да между другото, не виждам смисъл да седи там просто така. Така още ендър честове. Да. О, ще пофармим. Аз искам някой да ме убие с надеждата, нали си мисли, че ще му дропна някакъв много як сет и като ви, че му дропвам саплинг, перца и едно... Един обикновен меч няма да му стане много приятно според мен. Окей. Okay. Ооо. Ооо. Това ще бъде пише. О, шит. О, ще тук има някакви двама. Ооо! Чакай, какво прави това? Умри бе! Умри бе! Аз ще гъбих вата! Шит! Лагва ми! То афъка! То афъка! Умри! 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 Не, афъка! Движи се! Кво стана? Йес! Убих някакъв пис с армор, той беше афъка. Кво протекшн? О, шит, идвам тук! Бегай! Той също няма никакви армори, защо въобще ме преследва? Аз просто мога му извада и това и да го изнеса. Да. What the fuck? Добре, как не ме уби с... той енчанта му е Bane of Arthropods 2. Бързо, да го ставим тия неща в честа. Ей, пич, ела, пич. Ела, ето тук. То пич идва пак. И пак. Аре, лодка. Окей. Обичах го този пич много. Охо, тук е майка хакер, сега ще го гона. А като убивам някакви хора, е, примерно като е топ и жет, нямат абсолютно нищо в тях, това дава ли ми нещо? Освен килове. Не. Ако имат лево. Да, но... Пич просто си идва така тук и... Аре, бе! Аре! Ааа! Вече сме на армора, докато... Майко. Протекшн 2. Сега ще го става малко да му удари. Окей. Добре. Чакай да има. Ами,
То няма крака, в смисъл, нали, няма boots, обаче Protection 3, Protection 1 и Protection 2 са частите на Гриса. Protection 3 кое? Protection 3 ми е това, панталоните. Няма ли още някой такъв афъка да седи с диаманти? Айде. Аре, е. И какво, нали, те двамата седат там във ъгъла и единия дето пича деца го убих 10 пъти. Без абсолютно нищо му влиза на тоя. И нищо не направи. Окей. Тук между другото има някаква дука като такова, като храм, като слезеш долу и можеш да се качиш отгоре отново. Има някакви пайжени. Оу шит, някой ме свали долу! Оу шит! Оу шит! А, това си ти, what the fuck? Не, тук що видох. А, някакъв се кръфва, внимай. Опа. А, скача, убий го. Но аз съм почти на малко, аз съм на малко кръв, той ще ми изнесе направо. А, шит, не, ме убивай, пич! А, да, загубих си айтемите, дето ги взех. Дева! Има една каска останала там, може да вземеш. Той не ализе? Не видя. Разкара ли се вече? Не още, ама ще се разкара. Какво става? А, разкара се. Къде е каската? И там че се напреде. Або бързо, спаун! Спаун, все пак не съм загуба, защото си изгубих Iron Armor и взимам това. Айде, бързо. Оф, ес, телепортирах се, взех си каска, е това важно. Остана ми каската поне. Добре, еми това е всичко, в следващия епизод ще се бием срещу Тубъскъс или PewDiePie, ще видим кой. И ако сте в сървър, не ме бийте много, задавайте ми айтеми, ако, нали, искате. Ако искате, помагайте, ако някой ми влезе да го убиеме. И като цяло, да, и така ще в клипа и едновременно си помагаме, като, нали, вие ме правите да изглеждам по-добър в играта, понеже съм абсолютен ламер. Така че да, а и между другото съм нов в такива неща с PvP, не съм добър в тия работа, така че не ме псуйте много. Така че, ако искате нещо, отидате на спаун и пишете с мене и ми мятате един стак диамантени блокове. Еми това е всичко, да дано ви е харесало и ще се, да, вече следващия път се видим. Надявам се някой път да взема, на следващия път взема някой с мен, който да цъка, да сме двама и да рейпваме. Еми това е всичко от мен и от Crossfire и като отвори там другите новите неща, ще снимам и на тях, така че да, това е всичко и до други ден, чао!